Осъществихте ли мечтаната ваканция? Готови ли сте за новата учебна година? Направихте ли ремонта вкъщи? Реализирайте всичко това с потребителски кредити от Сибанк. Без такси и комисиони, атрактивни лихви, решение до един работен ден. Сибанк. 20 години близо до вас. Тази година Международният ден на мира се отбелязва във време на смъртоносни и дестабилизиращи конфликти в целия свят. Наместо да изпадаме в отчаяние, ние сме длъжни да поемем колективна отговорност, за да поискаме да сложим край на царящата в света жестокост и безнаказаност. Аз призовавам всички воюващи страни да положат оръжията и да спазват глобален режим на прекратяване на огъня. На тях аз казвам: спрете убийствата и разрушенията и създайте условия за траен мир. Аз призовавам всички правителства да инвестират повече в реализирането на потенциално значимия принос на младите миротворци на света. I have done my peace actions for everybody, for this world. Занимавам се с общата тема за мира от 2007 година насам. My action way is walking. Правя го чрез ходене. I walk 13,000 kilometers. Ходя от 30 000 километра. And every single places I try to do some action for peace. И навсякъде имам определена дейност във връзка с мира. Education at school. Образование в училищата. Tree planting. Посаждане на дървета. Helping the poor people. Помагане на бедни хора. No. You guys did a great action. Абе, не съм с така венец. Не съм с така венец. Какво ви каза, че така съм усилен? Леле.